Започваме с раздела моделиране с линейни уравнения и първият тип задачи са задачите от движение. Те затрудняват голяма част от седмокласниците и във втория си сборник ще представим решенията на доста задачи от движение. Първа задача. Разстоянието между градовете А и Б е 210 км. По едно и също време от А за Б тръгнала лека кола с скорост 100 км в час, а от Б за А автобус с средна скорост, която била с 40 км в час, по-ниска от тази на леката кола. Намерете след колко време двете превозни средства са били на 10 км едно от друго, ако е известно, че те не са се срещнали. Когато решаваме задачите от движение, ще правим картинка и таблица. Първо започваме с картинката. Ето, правим си една отсечка, в единия край е град А, в другия край е град Б. И пишем как всичко, което ни е дадено, като четем задачата втори път изречение по изречение. Разстоянието между градовете А и Б е 210 км. Добре, ето, 210 км. По едно и също време от А за Б тръгнала лека кола с скорост 100 км в час. Значи В кола ще бъде 100 км в час. А от Б за А автобус, т.е. ще имаме ВА, скоростта му е с 40 км в час по-ниска. Т.е. скоростта на автобуса ще бъде от 100, като извадим 40 и ще получим 60 км в час. И го записваме на картинката. Така. Намерете след колко време двете превозни средства са били на 10 км едно от друго, ако е известно, че те не са се срещнали. Тоест, ако кажем, че единият е стигнал до тук, другия до тук. И това разстояние между тях е 10 км. Сега, тъй като ни питат колко време, времето ще бъде хикс. Какво знаем за времената им? Те тръгват едновременно и никой не спира до въпросния момент. Тоест, времето на всеки от тях ще бъде хикс. И сега правим таблица. Таблицата е S, V, T. Два реда, защото имаме две превозни средства. Така, готови сме. На първия ред ще пишем за колата, на втория ред за автобуса. И сега всичко от таблицата се попълва всичко от картинката се попълва в таблицата. Скоростта на колата е 100 км в час, скоростта на автобуса е 60. Времената и на двамата са хикс. Винаги в едната колонка попълваме това, което ни е дадено. В друга колонка попълваме хиксовете, а третата остава празна. Защо? Защото нея ще я попълним от таблицата. Сега, нека да видим какво още знаем. Знаем, че пътя между тях е 210, но имаме ето тези 10 км, които не са изминали. Тоест, те общо са изминали 200 км. И тези 200 км ги записвам най-отдолу в колонката S. И сега, знаем, че формулата ни е, че S е равно на V по T. И така попълвам таблицата. За колата имам V по T 100 по хикс. 100 хикс. Това е пътя на единия. Пътя на другия ще бъде 60 хикс. Добре, какво ми казва това? Ето това тук, което ще направя синьо, е 100 хикс, а ето това тук е 60 хикс. И аз знам, че като ги събера 100 хикс плюс 60 хикс, ще получа точно 200. Така, какво стана? Че 160 хикс е равно на 200 и хикс е равно на 200 върху 160. Съкращавам нулите, съкращавам на 4 и получавам 5 четвърти. Сега, това са часове и минути. Как да знам колко е? Най-лесният вариант е да умножим по 60 и да го получим в минути. Умножавам по 60, получавам тук 15, т.е. това са 75 минути.
И какво ще се случи? След колко време ще са се срещнали? След 1 час и 15 минути.